Намираме се в асансьора на път към офиса на British American Tobacco, където възнамеряваме да внесем откритото писмо до тютюневата индустрия. В сградата и целият комплекс е по принцип забранено да се снима, затова се принуждаваме да правим тези снимки в асансьора. Доктор Гергана Гешанова е координатор на Коалицията за живот без тютюнев дим и член на гражданската инициатива България без дим. Ще помоля да прочете текста на писмото. До British American Tobacco, Philip Morris, International България, Japan Tobacco, Bulgaria Tobacco Holding, King's Tobacco, Leaf Tobacco, Асоциация на производителите и търговците на тютюн и тютюневи изделия с копие до Министерство на здравеопазването, Министерство на икономиката, енергетиката и туризма и средствата за масова информация. Открито писмо за прозрачна и отговорна пред обществото тютюнева индустрия в България. Повод за това писмо са предстоящото приемане на пълна забрана за тютюнопушенето и изтеклото през март електронно съобщение, от което пролича, че писмото на ресторантьорската асоциация, например на Борисов, подадено на Борисов през 26 март, произхожда от офиса на British American Tobacco в София, и медийните публикации, уличаващи големи компании в заобикаляне на съществуващите законови ограничения за реклама на тютюневи изделия. Ние, граждани и граждански организации, сме обезпокоени от сведенията, че представители на тютюневата индустрия предприемат непрозрачни действия. Благодаря. За предотвратяване на въвеждането на законодателни норми за намаляване на тютюнопушенето в Република България и заобикалят тяхното приложение на практика. Намираме, че социалната и корпоративна отговорност не бива да бъде единствено параван, зад който да се прикрива стремежът за максимализиране на печалбите за сметка на здравето и благоденствието на българските граждани и техните деца. Напротив, очакваме вашите компании като основни печеливши от доказана болестотворна зависимост, каквато е тютюнопушенето, да действат прозрачно и добронамерено за ограничаването му и за решаване на здравните и социални проблеми, които предизвикват. Всеки има право да печели по законен начин, но нека това не става с цената на загуба на човешки живот и чрез задколисни манипулации на обществото, демократичните институции, политиците и медиите. Неприемливо е фирмите, произвеждащи и търгуващи с тютюневи изделия, да използват подставени лица и организации за излъчване на манипулационни послания в общественото пространство, да заобикалят и открито да нарушават законовите ограничения за реклама, разпространение и употреба на цигари. Неприемливо е тютюневите компании да използват рекламните си бюджети като форма за натиск и обезпечаване на благоприятно медийно отразяване за тютюнопушенето и за подкопаване на обществените действия за неговото преодоляване. Спомоществователите на нашите граждански действия са напълно прозрачни и известни на обществеността. Настояваме и вашите компании и свързани с тях асоциации да предоставят пълна, подробна информация за предприятите от вас действия спрямо демократичните и обществени институции в Република България, да оповестят лицата и организациите, които изпълняват тези действия, както и финансовата и друга подкрепа, която им оказват. За гражданска инициатива България без дим, Павел Антонов, и за Коалиция за живот без тютюнев дим, Гешанова. Ами, колегата Максим Авджийски е правният експерт, един от правните експерти, и ще го помоля да коментира нашите искания в момента по отношение на забраната, която се внася, и другата правна уредба, свързана с тютюнопушенето. Значи, целта на нашето събиране и на нашата акция е преди всичко да подкрепим намерението на българския парламент и българското правителство от 1 юни да въведе една пълна забрана за тютюнопушене на всички закрити обществени места.
В никакъв случай нашата организация и нашето движение не е движение, което е насочено срещу пушачите като такива. Затова ние в никакъв случай не сме хора, които искаме да бъдем нетолерантни, агресивни, да ограничаваме някакви лични права и интереси. Напротив, нашето мнение е, че всеки, който иска да пуши, може да го прави, стига да го прави в къщи и на открито, там където законът не го забранява. Но ние подкрепяме правителството в намерението да се въведе абсолютно пълна, безкомпромисна забрана за тютюнопушене от 1 юни на всички закрити места и всички обществени места, в това число заведения, офиси и други помещения. Естествено, че тези компании усещат една пряка заплаха за бизнеса си след 1 юни. Но това, което би трябвало да правят те, е да спазват закона, тъй като всички знаете, че закона, добър или лош, трябва да се спазва. Затова ние апелираме с това писмо, което внесохме днес в офиса на British American Tobacco, за прозрачност, за спазване на закона и най-вече за това тези компании от тютюневата индустрия да печелят, но по един законен начин, без това да става с цената на загубата на човешкия живот и чрез задкулисни манипулации на обществото, общественото мнение, демократичните институции, политиците и медиите. Точно затова ние се обединихме днес около тази идея. Внесохме това писмо в офиса на British American Tobacco и продължаваме нашите действия, насочени към подкрепа на внесения законопроект за тотална забрана от 1 юни тази.